Здравейте, скъпи приятели! Реших да направя това видео, за да разясня какъв е точно проблема с Facebook монетизацията в България и как може да си въвлечете големи неприятности с данъчните в България. Някъде в септември месец, края на септември, се активирах така наречената Facebook монетизация, за да видя за какво става въпрос. И към 13 октомври получих така наречената Self-Billing Invoice или самофактура, ако може така да се преведе на български. В тази самофактура имах начислени едни 40 цента. И там по курса сложи ги 70-80 стотинки, не знам какъв е бил курса на 13 октомври, но там 70-80 стотинки, 40 цента, щатски. И след което си казах, да се позаинтересувам как да ги декларирам, да съм изряден, да съм на светло, да не се притеснявам, че Фейсбук може по служебен път да докладва на НАП пък после да ми правят мизерии и т.н. за едни 40 цента. Няма смисъл това. И реших първо получих коментари в моята Фейсбук страница, така и така, че трябвало да се регистрирам по ДДС и така нататък. Въпросният член 97А. След което направих запитване до НАП на националния им телефон. Оттам ми отговориха, че такава регистрация не е нужна, тъй като не са ми превели парите. Има минимални прагове в тая Фейсбук монетизация, 25 и 100 долара, зависимост каква банка ползвате. И докато не достигне този праг да ми бъдат преведени тези средства, регистрация по този член не е била нужна, единствено там да се декларират в данъчната декларация или нещо такова. Въпреки това направих и консултация с счетоводители, които счетоводители там започнаха едни да му опрекват и така нататък. Но като цяло трябвало да се регистрирам по член 97А и така нататък. Отново отивам вече в НАП, когато всъщност пуснах заявление за регистрация тогава, тъй като се доверих на тези счетоводители и направих регистрацията, обадиха ми се от НАП. Така и така обясних им за какво става въпрос. Жената от офиса тук в Русе ми обясни, че аз съм в нарушение, тъй като е трябвало това заявление за регистрация по въпросния член 97А да се пусне 7 дена преди въпросната самофактура, който човек няма изобщо как да го знае това нещо, тъй като подявалите това са едни 40 цента. Аз това се опитах да обясня. Не съм го направил с цел да ги укривам, да ги крия и така нататък. Обаче жената настоява, не, трябва да регистрирам и ще напиша АОА. Направиха ми ревизия, чиято ревизия искаха банкови извлечения с мокър печат, да ми ред по ред ми проверяваха входящи и изходящи транзакции, да не би аз да съм получавал тайно от мета някакви доходи, които не съм ги декларирал и сега, видиш ли, съм решил да изляза на светло вече и да ги декларирам с въпросите 40 цента. И тогава аз вече усетих на къде отиват работи и към с тези хора изобщо не са запознати с материята. Тук няма да мога да изляза сега и започнах да изпитвам съмнение, че изобщо такава регистрация е нужна, просто няма и никаква икономическа логика, че с такава административна тежест, толкова много ресурси на държавата да се харчат за едни 40 цента. 80 стотинки направо, като си помислят и сега не мога да го разбирам, просто не мога. И жената, след като приключи ревизията, ми каза, ще регистрирам и тук ще напиши малко анчи, ще получиш имейл и така нататък. Прибрах се аз така и реших да направя едно запитване до НАП София по служебните и там канали, по имейл и така нататък, с квалифициран електронен подпис и така нататък. Обаче на следващия ден получавам имейл, че вече съм регистриран
и хората от НАП София спряха да ми отговарят. Не знам защо. Бях изпратил имейла до въпросата госпожа тук, данъчната инспекторка от Русе, нали, да не ме регистрира по този член, тъй като чакам отговор. Правил съм запитване до НАП София. Обаче тя ме регистрира и след тази регистрация аз започнах да обжалвам актовете, АОА на ДДС регистрацията. Това нещо отнемало до 6 месеца да получа отговор, след като ги обжалвах. Даже малко преди да получа сега решението на 19 в петък, се бях обадил да ги питам, какво става, нали, кога ще получи отговор. Те викат, то до 6 месеца, нали, има да чакаш и така. И аз викам, тия хора няма ми отговорят, то сега коледни празници, кой ще се занимава да пише и да такова. Обаче, изневиделица в петък вечерта на 19 декември към 7:30-8 получавам имейл на почтата, получавам, отварям и излиза решението на НАП. Така и така, неуважено обжалването ми, наложена на регистрацията, всичко е било спазено, АОАНа също бил спазен и сега имам 14 дни да обжалвам това постановление на НАП пред административния съд в Русе. Сега опитвам се, нали, да намеря юрист, който е горе-долу запознат с административното право, данъчното право, IT сферата, понеже казусът е доста комплексен и днес успях да се свържа с няколко адвоката. Като цяло няма големи пробиви, освен при една госпожа, която не знам дали от София или от Русе. Те първа комуникирам още с нея, тъй като тя до 5 януари не приемат нови клиенти. Заета, пък аз трябва да се входирам, нали, обжалването. Така или иначе аз съм го изготвил. Според мен тук има една пролука в закона, която позволява тая регистрация да отпадне, но аз не съм юрист все пак и затова търся съдействие. Според мен и така, както са написани общите правила на Мета и в условията за монетизация, излиза, че самите постове, които качваме всички ние в Facebook, било то снимки, видеоклипове, текстови съобщения, стига те да са, нали, как да кажа, наши собствени, да не са крадени и така нататък, те представляват един вид лицензионно право. Тоест, ние даваме на Facebook правото да използват нашите снимки, да поставят реклами някъде в публикациите и те Facebook да печелят, като споделят част от приходите с всички потребители, които отговарят на условията за монетизация и са активирали и споделят част от тия рекламни приходи. Един пример, да речем, качвате някаква снимка, Facebook ви слага реклами някъде в публикацията със снимката и ако те са спечелили $10, споделя, да речем, 3 или $4 с вас. Нещо е такова. Нали, има много условности, различни метрики се следят, като другото ключово нещо тук е, че има минимални прагове за изплащане. Тоест, ако не достигнете 25 или $100, вие не можете да се разпоръчате с тия средства. Те се стоят заключени в платформата на Facebook, просто са нарисувани един вид и си ги следите докато не достигнете тези минимални прагове. Ако не ги достигнете в рамките на 6 месеца, тия средства автоматично остават във Facebook и вие не може по никакъв начин да си ги изтеглите. Просто един вид възобновявате. Така както е написано според техните условия. Така че това не са гарантирани по никакъв начин, нали, средствата, че ви ще може да ги достигнете един вид и да се разпореждате с тях. Това са много условности, но според НАП, според техните разбирания, това е вид услуга. И според член 97а, който те го цитират, ви подлежите на тая регистрация по ДДС,
тъй като да, предоставяте услуга на юридическо лице, регистрирано в Европейския съюз, т.е. Мета, понеже са регистрирани в Ирландия и ви предоставяте услуга на юридическо лице, което е в Ирландия, подлежите на тази ДДС регистрация по член 97а. И след като ви бъде наложена тази регистрация, следват едни тежки административни дейности, като всеки месец трябва до 14 число да подавате данъчни декларации, било то нулеви или не. Да, евентуално, ако не можете, да си наемете счетоводител, който да го прави вместо вас, защото и веднъж изпуснали са този срок, следват още санкции. Изобщо и дерегистрацията е много сложна. Много тежка административна тежест е това за един човек, който заради 40 цента, пак казвам, заради 40 цента започна тая простотия. Като цяло аз си мисля така, моята така самостоятелно изготвена жалба и документ за правна защита, който съм направил, че има доста високи шансове на базата на това, което е НАП са написали, но все пак аз не съм юридическо лице и търся съдействие от юрист. Наистина човек, който поне може да го прегледа това и да каже да, тук има добре подредено всичко, има юридически издържано е, мога да те представлявам или да ти дам поне насоки, ако може, къде да редактираш, ако нещо не е доизпипано, да речем. Готов съм на разговори с всеки един за мнения, препоръки и да по някакъв начин това нещо да се изчисти. Защото смятам, че това засяга не само мен, а много други хора. Много други хора, които изобщо даже не декларират този вид доходи и нали, един ден, не дай се Боже, ако Мета подаде по служебен път информация, както го правят примерно тук Ecom, Speedy или някакви други платформи, ще последват неприятности. Затова моята идея е нали, това нещо да се изчисти, за да може всеки един, който иска да се възползва от тази монетизация, било то в Facebook, било то в TikTok или да знам, в социалните платформи, да не се притеснява. Тъй като регистрацията, ако падне този вид регистрация по член 97а и съда каже, не, това са лицензионни такси заради авторски права, там нещата са доста по-уредени законово. Даже, сега пак казвам, не съм юрист, но това, което съм прочел, може да си приспаднете до 40% разходи. Но в никакъв случай не подлежите на такива административни тежести да подавате всеки месец данъчни декларации, ала-бала. Това е накратко, което мога да споделя по този казус. Надявам се нещо да не съм пропуснал сега. В същото време, само да допълня, има една организация, само да си отворя, да не объркам името и сега, Българска асоциация на създателите на съдържание. Понеже исках да се свържа с няколко неправителствени организации, да чуя тяхното мнение, какво е по този въпрос и евентуално да ми съдействат. Единствено Българска асоциация на създателите на съдържание се свърза с мен още в началото, когато започнаха тези проблеми с НАП. Поддържам връзка с тях, даже днес им върнах отговор, евентуално ако може техния юридически екип да прегледа моята жалба, моето обжалване и там документа ми за правна защита, който съм изготвил, да си кажа тяхното мнение какво е, дали има нещо, което може да се промени или е добре юридически издържано, или пък ако могат да ми съдействат и да ме представляват в съдебна зала, няма проблем, стига нали, сумата, която кажат, все пак да може да си я позволя да ги наема. Но ако не, търся и юристи, които имат представители тук в Русия, примерно са в София, но пък работят с техни екипи тук в Русия, могат да се свържат с мен, тъй като тук не се касае за някаква сума, която аз мога да спечеля от НАП. Нали, тук по-скоро казус е с правото, т.е. да се изчисти юридически това нещо,
да се налагат тия ДДС регистрации на всеки, който получи дори една стотинка. Представи се едно дете в YouTube канала, рекламира детски играчки, печели една стотинка и то подлежи на такива тежки административни, как да го кажа, тежести, санкции, какво ли не още от НАП. Което е нелепо. В много други европейски държави това е много добре уредено, но за съжаление в България като че ли това те първа навлиза и много хора не са запознати. Очаквам, надявам се да получа отговор от Българска асоциация на създателите на съдържание, защото заради коледните и новогодишни празници аз от тези 14 дни реално мога да ползвам само 4, тъй като всички други са почивни заради официалните празници и това надали е нещо случайно, което НАП са направили, да ми пуснат решението точно в петък, в 7:30 вечерта и аз реално да нямам възможност да си потърся правата и да си потърся адвокат и изобщо да се подготвя. Това е много добре замислен ход, тъй като аз само няколко седмици преди това бях се обадил да ги питам какво се случва, обаче те не ми даваха окончателен отговор кога. Казаха ми 6 месеца е срока и това е. И изобщо не очаквах по коледните празници така да ме изненадат, но няма проблеми. Все пак живеем в България, сипнали сме на всякакви маймунджелъци, така че нали, защо да е по този начин, когато човек иска да бъде коректен и да потърси съдействие, а те го смазват по този начин, се опитват да го смажат с тези административни условности. Това е накратко, което мога да ви споделя, приятели. Оставам на разположение, ако има някакви въпроси или нещо съм пропуснал, ще пиша в коментари или пък ще направя допълнително включване. Но накратко това исках да споделя, защото знам, че и с мен се свързаха и други, които имат същия казус и не знаят как да си изсветлят тия доходи, които получават, нали, в Facebook монетизацията. Така че очаквайте, надявам се, нали, все пак този проблем да се изчисти. И всеки да си, било то една стотинка, 2 стотинки или 300 лева е там е изкарал, да знае как да подходи в казуса. Благодаря ви, желая ви весели празници и весело посрещане на новата 2026. Чао за сега!